Хайде, Делибер, да започнем с подготовката. Лятото идва. Хей, хоп! Гъми Бер, не е време за игра. След малко ще дойдат децата. Вау, искам да! И това ми отива? Ето това. Внимавай, Гъми Бер, допадна ли искаш ли да ми помогнеш? Гъми Бер, любезно те моля да представиш игрите и да помогнеш на Джъмбо турбичките. Летните стопки се очакват в Джъмбо! Джъмбо!